Не тъжи, че станах аз и хайдучин, майко, бунтовник, да тебе клета оставих за първо, чето да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропади, по таз тежка чужбина, да ходим, да се скитаме, не мили, лечи не драги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина. Ах, утре като премина, блестиха бяла Дунава. Но кажи какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко, юнашко, та сърце майко не трае, да гледа как турченче без ней над башното огнище. Там, дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там, дето ми бе хубаво, черни си очи вдигнеше и с нас тиха усмивка, скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя, черни чернеят за мене. Ах, мале, майко юнашка, прости ме и веч прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен срещу врагът си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя, пък каквото сабя покаже и честа, майко юнашка. А ти га чуеш, майнано, че куршум пропее на село и момци вече наскачат. Ти излез, майко, питай ги, дете, че е остало. Ако ти кажа, че аз паднал съм с куршум пронизан, и тогава, майко, не плачи, нито слушай хората, дето ще кажат за мене, не храни, майка излезе. Но иди, майко, от дома и в сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали, но брат им падна, загина. Зато и че клетник не трая, пред турчин глава да скланя, сиромашко тегло да гледа. Кажи, майко, да помнят мене да търсят. Бял ми месо по скали и по ордаци. Черни ми кърви в земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята. И дето видят душманин, с куршум да го поздравят, а пък със сабя помилват. Ако ли, майко, от милост и той не можеш да сториш, тога се сберат момите пред нас за майко на хоро и дойдат моите връстници и скръбно ли без другарки. Ти излез, майко, послушай с моите братя невръстни моята песен юнашка, защо и как съм загинал и какви думи издумал пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш, че на той хоро весело и когато срещнеш погледа на моето либе хубаво, ще ми въздъхнат две сърца, мили за мене. И двете щат сълзи да капнат на стари гърди и млади. Но той щат братя да видят и когато майко пораснат, като братци ще станат, силно да любят и мразят. Ако ли мале майноле, жив и здрав, стигна до село. Жив и здрав, с баряк под ръка, под баряк, лични юнаци, напети дрехи войнишки, слове злати на чело, сеглянки пушки на рамо и саби змии на кръста. О, тогас, майко юнашка, оливе, мило хубаво, берете цветя в градина, късайте, вращане здравец, летете венци и китки, да кичат глави и пушки. И тогас венец и китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, пригърни и в красно цело целуни. Красно, с две думи заветни, свобода и смърт юнашка. А аз ще дали ме прегърна, с кървава ръка през рамо, да чуи то сърце юнашко, как тупа сърце играе, плача му да спра с целувка, сълзимо с уста да вътна. И тогас, майко, прощавай, ти либе, не ме забравяй, дружината тръгва, отива, пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже някога народа, умря сиромах за правда и за свобода.